Здравейте хора, днес сте с Зет и Митро и днес ще снимам клип отново на Майнкрафт. Извинете, че толкова много че не съм снимал толкова много време, но просто изобщо нямах време. Трябваше да уча и така нататък. Това е най-новата версия 0.14.0 Build 3 и ето ми го скина. Изтеглих го от едно приложение и не знам защо, просто ми дойде на акъла да напиша хак и ми излезе този скин. Овца, трябва да я убия. Овца, трябва да я убия. Да. Събирам си тревата. Дървата да е. Тревата. Майко, какво говоря и аз не знам. Защо толкова бавно чупиш? Добре. Забравих да кажа, днес ще снимам на Survival Mode, вече 100% сте видели. И мисля да оцелявам, но може и някой ден не съм точно сигурен дали ще снимам, на креатив да снимам. Може и да ви се чува някоя музика, не знам аз откъде идва, може да съседите. Не се знае. Две дръвцара съм щупил, мисля, че ми стига. Да. Сега да засадим и това дърво. Всичко на макс. Почти да направя стак. Сега трябва да търсим пещера за камъни. Памъни. Камънаци, помъци. Не, няма рима. Тъпо вървене. Ой, да бе, забравя да включа зомбитата. На макс. На макс. Обаче. Сериозният въпрос. Пещера за камъни. Не знам защо са го направили, но в новата версия, но като ходиш във водата, потъваш. Преди беше, когато ходиш във водата, си стоиш отгоре. Нали, когато плуваш във водата, ти си стоиш отгоре, а не да потъваш. Ето. Привидя ми се зомби, затова веднага се юрнах насам, ама ни зомби, ни камъни видях. Да. Казем да пропаднем най-много. Да се удавим. Лошо ще ми дойде.
Да. Защо толкова много няма камъни? Тук що стартирах, преди малко направих този World, още не намирам камъни. Гати. Та... Бързо трябва да ги намирам. Тук ми е познато от някъде. От тук ли се спалнах, не съм сигурен. Но ми е познато от някъде. Може и да лагва. Не знам защо. Ох. Не молих се вече да чакам. Опа. Гладнял съм и... Какво става, пилчо? Как? Уай. Сега. И да знаете, че не съм сигурен точно, но може и да снимам само на телефон, понеже не знам приложение за снимане на компютър и за това. Овцо, чакай, овцо, трябваш ми. Т.е. не ти де. Ето. Тук какво е? Да не е козарник, бе. Т.е. краварник. Та. Всичко да си е в мен. И да почвам да ги чупи. Да бия тия крави. Че хем ми трябва тяхната кожа за броня. Хем ми трябва тяхното месо, за да се нахраня. 2 в 1. Биф. И супер. What? Къде избяга това прасе? Намери го. И всичките тези прасета го намерих. Та, хора, защо не можа да... Поне до вечерта да беше стигнало. Още му се не види. Ей, още крави ли, бе? Една кожа от толкова убити крави. Да, бе, ти се... Това не мога да го ям. Това що го взех? Готово. Продължавам за бой. На бой. Видях тази кокошка, задължително трябва да я убия. You'll die. It's coming! Кал. Ще давя го! Не! Бъг! Лак! Защо? Ето те пак.
Не. Що ми избяга първия път? 3. Още една крава ми трябва да си направя бутуши. Но преди това ще убия това прасе. Боже, ама ако аз се сложа на тяхно място, колко ще ме гърна да не кажа шибат, колко ще ме гърна да ме бият с тия дървени мечове и така нататък. А пък не ми става ясно кога ще взема припадна, когато почна да ме бият с камените или диамантените. Тогава пък ще стана на нищо. А тия пиленца кокошки ли, не съм сигурен точно. Им е хубавото, че бързо умират. Ето дойде нощта. Настъпи. Тон. Та хора, извинете, просто няма да мога да го кача този клип. И затова мисля да ви кажа чао.